Внимание! Тази класация може да ви накара да се почувствате дискомфортно. Продължете само ако сте смели. Днес ще ви покажа падащи от тавана змии и паяци, които идват директно от филми на ужасите. Събрал съм ви някои направо умопомрачителни същества, които са напълно реални и могат да се срещнат сред природата. Без едно. Гледайте внимателно да видим дали ще го познаете. Хайде да започваме. Бипалиум. През 2020 година, докато снимат научно-популярен филм в Индонезия, екипи на Netflix се натъкват на загадъчен червей, който решават да проследят. Макар този род червей да са познати на науката от години под името Бипалиум, индонезийският им братовчет е много коварен. Той е изключително романтичен хищник. Проследява охлюви и плужеци, но не ги напада директно с цел да ги убие. Той ги гони с постоянство и когато дойде моментът, прави това. Сграбчва своята жертва, обвива се около нея и я изяжда на една хапка директно през стомаха си. Да, правилно чухте. Не използва устата си. Той ги обгръща с коремните си области и благодарение на химикал ги разгражда. Като цяло, този тип плоски червеи могат да достигнат до 45 см дължина и са инвазивни хищници. Приличат много на змии и се движат като такива. Между другото, причиняват доста повече щети, отколкото визуално подобните им акуличук. В Америка имат проблем, защото бипалиума яде обикновените червеи, които са полезни за почвата. Паяк Пикачу. Най-близкото нещо до покемона Пикачу в реалния живот се оказва паяк. И то с шипове, които наистина много наподобяват на анимационния герой. Това, което видяхте, е женски екземпляр, достигащ до 2-3 см. Мъжките са значително по-малки, достигащи до едва 4 мм. Като бебета са наситено жълти, което предполага, че са отровни, но реално не са. Видът се нарича островърха микротена и се среща главно в Хондурас и Централна Америка. Това, между другото, е изключително рядък вид и малко са имали щастието да го зърнат наживо. Любителите на такъв тип домашни любимци плащат хиляди долари, само за да ги имат в колекцията си. Предполага се, че този тип паяци са развили шиповете като отбрана от птички, които обичат да ги похапват. Сега една бърза загадка. Ще ви пусна звук от животно, а вие трябва да познаете в коментарите какво го издава. Готови ли сте? Слушаме! Сетихте ли си? Драскайте долу! Екзекуторна оса. Искам да ви запозная с насекомото, което се слави с най-болезненото ожилване на планетата. Това е екзекуторната оса, достигаща до цели 4 см дължина, с силно заплашителна жълто-оранжева окраска, но реално не е агресивна, ако не бъде провокирана. Името ѝ идва от факта, че хората, които са ожилени, искат да приключат с живота си, защото болката е направо ужасяваща и продължава цяла седмица. Често живее в малки колонии от по 10-15 индивида в районите на Централна Америка. Те правят гнездата си от хартия, за да отгледат поколение и да се множат. Естествено, нашият приятел от Brave Wilderness даде на усата да го ожили, дори след като знаеше, че е отровна. Той разказва, че това е най-болезненото му ожилване, по-лошо дори от мравката куршум. Може да подкрепите канала ми, като пазарувате с моя линк от Озон. Преди всяка покупка, просто изпишете в браузъра си ozon.bg/clash или за ваше улеснение го цъкнете още сега от описанието. Наистина не ви коства нищо, но така помагате много, за което благодаря. Иначе, промокод Зарда си остава The Clashers. Пясъчни червеи. Прескачаме до Австралия, която и без това е известна със странните си гадинки и твари, пораждащи тежки кошмари. Знаехте ли, че на много места там, докато се разхождате по плажа, под краката ви дебнат истински чудовища? За да ги видите и хванете, просто трябва да потъркате някаква риба по бреговата ивица и ако имате късмет, ще може да извадите ето такъв гигантски пясъчен червей.
Някои достигат до цели 3 метра дължина и имат пипала, чрез които се придвижват и заравят. Обикновено живеят изцяло под пясъка и само се подават, когато трябва да се хранят с водорасли или месо. Може обаче да се превърнат и в изкусни ловци, като благодарение на бързината си хващат малки рибки, които директно издърпват в подземното си убежище. Пигмейска мармузетка. Не само насекомите и паяците могат да изглеждат като от кошмарите. Най-малкият вид маймунки на планетата също е интересен, да кажем. Това на вашите екрани е пигмейска мармузетка, която достига до едва 13 см без опашката и повече приличат на големи боболечки. Дори и бебетата им не са толкова сладки, както обикновено сме свикнали при останалите новородени маймунки. Разпространени са по поречието на река Амазонка и въпреки малките си размери, могат да отскачат до 5 метра във въздуха. Теглото им е около 120 грама и се хранят с дървесни сокове и насекоми. Общо взето едни от не толкова привлекателните маймунки. Пръчка Голиат. Добре дошли отново в Австралия, където живее това. Да, сега сигурно си казвате, че никога няма да стъпите на този континент, но повярвайте ми, не е чак толкова страшно. Поне някъде. Това реално е насекомо от вид пръчици, но този носи името Голиат, защото е направо огромен. Достига до 20 см дължина и слава богу е вегетарианец. Яде предимно евкалиптови дървета. Тези неща от страни, които видяхте в началото, реално са криле, но те не могат да летят. Използват ги при защита или когато си търсят партньор за чифтосване. Интересното при този вид е, че може да се размножава без наличието на мъжки, но пък яйцата са директни клонинги и няма никакво генно разнообразие. Виетнамски паяк – червено слънце. Наскоро в канала на Venom Man 20 попаднах на едно видео, от което направо ме побиха тръпки хора. Това е рядък паяк, известен като виетнамско червено слънце, за когото са характерни огромните зъби, които реално са продължение на черепа му. Честно, това е най-гадно изглеждащия паяк, който съм виждал някога и добре, че го няма в България. Според науката това не е точно паяк, ами сулпуги. Вид паякообразни, които идват от кошмарите ви, като тези гадове тук. Да се върнем обаче на нашия. Той се среща в джунглите на Виетнам и по сайтовете се продава за около 300 лева. Той е хищник и залавя жертвите си благодарение на щипките, които са изключително силни за размерите му. В средата сме. Давайте по един подкрепящ палец нагоре и да продължаваме, че следват... Страх в тавана. Следващото видео стана вайрал в мрежата и по телевизиите включително и не толкова съществата са кошмарни, колкото цялата ситуация. Пускам ви го. Може би сега много от вас са извърнали поглед и не са забелязали, че това реално са две змии, не една. Видеото обиколи много новинарски емисии и журналисти разкриха, че това реално са питони, които се чифтосват, търсейки хладно място. Ситуацията се разиграва в Малайзия, в дома на обикновени хора. В продължение на дни чували странни шумове от тавана, докато навикнали властите и се случило това. Добре, че някой го е заснел, защото едва ли щяхме да повярваме. Живи влакна. Това на вашите екрани е буквално жив косъм и скоростта на видеото не е забързана. Така си се движат във вода. На български са известни като живи влакна или дори живи косми, защото са буквално 2 мм широки. Това, скъпи приятели, е червей паразит, който живее благодарение на не един, ами на два приемника. Първо се закотвя във водни мухи, където прекарва няколко седмици растейки. След това се пренася в нов домакин, обикновено скакалец или щурец,
превръщайки го в зомби, изпълняващо команди чрез химикали, които изпомпва в мозъка му. Когато дойде времето, живите влакна нареждат на скакалеца да се удави. Във водната среда вече го напускат, като може да са няколко на брой излизащи от един домакин. Гледката е наистина отвратителна. В някои по-екстремни случаи тези косми могат да достигнат до дължина от 2 метра. Антарктически люспест червей. На пръв поглед това е едно от тези морски създания, които се сливат с околната среда и дебнат. Но когато се обърне, се превръща в гориво за кошмари. Този вид е открит сравнително скоро в ледените води на Антарктида, където живее на дълбочина между 40 и 700 метра. Златните израстъци от двете му страни са косъмчета, които играят ролята на перки. С тях той се придвижва и може да обръща 20 см-овото си тяло наопаки. Не те обаче били най-плашещото в него. Вижте главата му. Тя е снабдена с зъби тип клюн и може да се изтегли с около 5 см от тялото, за да хване плячка. Отново изненада. Това не е точно глава, ами просто гърло, което може да се издължава и да се прибира. Като цяло обаче са полезни за морското дъно и живеят в симбиоза с другите обитатели на тези непрогледни дълбини. Време е да ви разкрия кое животно издава ето този звук от по-рано в епизода. Това, скъпи приятели, е крокодил, чието тяло вибрира издавайки го. Чуйте сами. Честито на тези, които са отгатнали. Ареус импетум. Ако се вгледате внимателно в тази твар, ще забележите приликата с оголемен човешки череп. Ах, наистина ужасяващо насекомо, което между другото носи името Ареус импетум и обитава влажните гори на Азия. Те достигат до няколко сантиметра в дължина и забележете прегънатите предни антенки. Слава богу, не може да лети и не е от най-бързите пеша, така че лесно може да му се избяга, ако ви подгони. Със сигурност обаче ще запомните този страховит череп. Ако искате постоянно да научавате такива интересни неща, то абонирайте се за канала или си вземете някои от книгите ми. Това тук е серията Топ мистериите, в която има някои наистина интересни загадки, а ето тази е най-новата ми книга, в която споделям 50 наистина супер красиви и интересни места в България. Всички те са налични по книжарниците, но може да си ги поръчате и онлайн. Линкчета оставам долу в описанието. Благодаря ви! Морски анемонии. Определено едни от най-странните и направо извънземни водни обитатели са морските анемонии. Те реално са животни, които обаче се държат като растения. По света има над 1000 вида и обикновено живеят по крайбрежните райони на по-топлите морета. Забавното е, че при отлив гравитацията ги разтяга и приличат на слузесто желе. Сякаш са умрели, но те разцъфват при следващия прилив. Понякога океанът ги откъсва и ги изпраща на брега. И точно един такъв случай озадачи цяла Австралия. Това е вид анемония, която прилича на октопод с много пипала и наистина интересна черно-бяла окраска. Тези животни са хем роднини на коралите, хем на медузите, но определено приличат повече на вторите. Пейзажите при отлив може да са наистина страховити. Кървав червей. Тази твар безапелационно печели първото място и е нещо като любима тук в офиса, защото съм ви я показал и преди. Сещате се за онзи червей, който има 4 зъба, които заклещат ли нещо, направо късат месо. Благодарение на канала Brave Wilderness можем да видим какво прави червият, когато така се поизнерви. Я вижте как изстрелва част от тялото си, а след това я прибира обратно. Именно в нея се съдържат зъбите, но той не разчита изцяло на тях при защита. Следващите кадри могат да погносят част от зрителите, така че предупредени сте. Ако някой от вас се храни, пуснете поне вилицата. Червият се надува и повръща отвратително миризлива зелена слуз. Определено обаче, зъбите му са тези, които ще обсебят кошмарите ви до вечера. Интересен факт за тях е, че са направени от мед. Метала мед.
Буквално има метални зъби. И отгоре на всичкото е отровен. Както казах в началото на видеото, има едно животинче, което не е реално. И то, скъпи приятели, е това. Дело е на Ричард Уилкинсън, който прави арт буболечки, изглеждащи като герои от филми на ужасите. Ареус Импетум прилича на извънземните от филма Марс Атакс. Честито на всеки, който се е сетил. Ако видеото ви е харесало, палец нагоре. Абонирайте се супер лесно за канала от кръгчето ето тук. А ако случайно ви се гледа още, цъкайте ето тук. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!